И здравейте всички, аз съм Георги Иванов и днес ще играем Майнкрафт с Иван Иванов, който е по-развит от мен в YouTube, който също ще снима. Да. Ето, Здравейте. Добре. Let's play. А така, имате предвид, че изобщо не съм добър на паркур. Имате. Ама аз съм бил където. Не. Гадно. Добре. Идваш ли? Не. Да, идвам. Айде, аз го минах. Аз ще огледам просто нагоре. О, тук ще трябва нещо да избираме, май. What? О, бадлай. Бадлай. Не, бе, от другата страна мини, бе. О, не става. И защо си клекнал? No! No. Так. Знаеш. Сега трябва да го чакаме. Дойде. О, тук има да ковали. Добре, де. Аре, бе, толкова забой да минеш един паркур, бе. Скачаше само по едно блокче, не с спринт. Това с спринт, ако искаш. Браво. От МКБ Мастер ли играеш? Не. От Майнкрафт. Окей. Браво. Браво. Сега, само да си фил. Само да си фил. Давай. Yes. Давай, иди се. Чакай, че... Да, не ми казвай, че си умрял. Да. Сериозно? Шегом се, бе. Standing gravel. Standing gravel. Place sand. Значи вземаме едно sand. Други? Да. Сега се приготви. Стой в гравел. What? Сега на къде сме? Чакай. Тук има количка, нагръдник. Добре, взимай храна. Аз взимам храната. Чакай, само си сложа нагръдник. Това бе. Уникално. Давай. Количко. Аре! О, добре, почва да ги забиваш. Корема ми изкака, коре. Ади бе, количко, дай по-бързо. Много бавно тази количка, честно. Тук е лава. О, не. Тук, ако сега почва да ми забива. Бъди гадно. Защото ако чупа тук едно блокче,
Ми затова нищо не пипаш. И на мен нещо ми заби. Да. Блокче. Не. О, а! Да. Така, Careful. О, чакай, ще взема още една посък. Вземи ми полсън. Да. Чакай. О, това е бейс. Това е бейс. Изя, какво трябва да направя? Да скоча в огъня? Не, трябва това да видиш през. Трябва да намерим пътя. Има да намерихме. Да. И тук си има някакво паркурче. О, чак да Уху. Ето откъде се почва. Може би. не бе, там бе. Откъде? Ай, от тук е. Дайде. О, забивай. Ама... No! But why? Тук трябва да трусим май. Да чупа ли глова? Тихо. Извинете. Давай. Аз ли? Чай ти си в мен. Да, така добре. Добре, ето много ще го слуша. Аз ще хапна малко. Имам едно месце. Да се засишам. Добре. Давай. Как бе?